Гифнати събове. Луци. Рерли, бе! Коркапио с гифта! Аре, бе, Марио! Машонката гифта, благодаря ти, Марио. Жив и здрава си и ти. Айде това където такова като него звучиш. Едно към едно. Аре! Кое? Аре, влизай в ролплей, бе, Марио, чакаме те тука. Звучиш, като говориш така. Благодаря ти много и на тебе, ей. Едно към едно. Ама едно към едно. Като на това, не? Дедо Митю, да. На. Аре, бе. Ама на кого? Благодаря ти много, братле. Кур. Alive and well. Кор капио е волта, Марио. Кур. Аре, Коркапич! Майко. Ево стяй. Марио, ще ви да си, братле! Никога не съм имал 40 съба. То мелито, нека да ще го изплескам, бабе.